Giddy. Титани, време е за лов на яйца! Лов на яйца! Аз ще изям опашленцето на това зайче. Аз ще изям неговото сладко личице. Това е най-великият Великден на света. И вижте, всичко е направено в прекрасния коледен стил. Ако старецът продължи така, Коледа ще бъде цяла година. Коледа ще е цяла година? О, не. Киборг! Старфайер, извадете тези опашленца и личица от устите си. Ние всички отиваме обратно на Северния полюс. Имаме си подаръци. Старецът всъщност ни е дал подаръци. И ги е донесъл по-рано, скъпа. Въглища? Това са въглища. Старецът ни е донесъл единствено това. Въглища. Ние имаме въглища. Всички във влака! Въглища! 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 Въглищата са силата, която движи света! Най-добрата Коледа до сега! Не! Не! Дядо Коледа! Въглищата са лош подарък! Само непослушните деца ги получават! Всички хора знаят това! Значи ти още си ми сърдит? Разбира се, че още ми се сърдя много! Затова въглищата! Е, аз си оставям въглищата! Скъпи са ми! Чакай! А ти как влезе тук? Защото ние си нямаме гумин! Малка коледна магия! Приятели!